Ние не гледаме на Бела речка като на място извън света. Бела речка е света. Бела речка е в света и може би за това тук светът и идва, защото той, Бела речка, огледало на този свят. Тя не е нещо, което привлича заради някаква дупка, която е изпаднала от времето. Не, тя се движи със същото това време, с някакви други темпове. Казвам се Диана Иванова, по професия съм журналист, а иначе и съм организатор и куратор на фестивала на спомените Козе мляко или Gold Milk в Бела речка. Гоше, нали тука? Айде, вече ги знам. Началото на фестивала и началото на Бела речка имат няколко основания. Едното е лично, дълбоко свързано с моята семейна история, която е свързана с това място. Майка ми по... е от тук и целият род по майчина линия от това място, което аз дълбоко обичам. И след нейната смърт, когато аз живеех в Прага, аз усетих дълбока необходимост от свързване с някакви нейни места. И това беше основното, Бела речка. Аз работих и като журналист тогава в Радио Свободна Европа в Прага. Ми се искаше, връщайки се в България, да се опитам да създам едно ново място за срещи, ново място за говорене, за публично говорене, ако щеш ново място за публицистика, каквато ми се струваше вече, че липсва. А ти си празник. Честит празник и на вас. Честит празник. Честит празник. Сега в София манифестация, а я ще бия камбанато. Ще отива на манифестация по София. И също време, но тъй като много ме интересуваше вече идеята за паметта, за спомените, за това защо тръгваме в посока, в която е доста нелогична, налудничава дори политически в много моменти. Как така се случи, че от това минало, което сме наследили общо, се родиха толкова уродливи проекти, обществени, социални и други? It's from Valeri. Ah, okay. Значи Валерия е собственика на кръчмата и направил ракия. Вдъхновение за фестивал беше книгата на Светлана Алексиевич, белоруската писателка «Времето Second Hand», където точно тя за това говори, за рециклирането на пропагандата, за реванша на червения човек, който сега взима реванш за всичко това, което не му се е случило, за несбъднатите надежди, за несбъднатите желания, за рухналите иллюзии всъщност. И той иска да се върне към едно време, което му е давало иллюзии, и все още той не е разбрал, че това са били иллюзии. Аз приемам сами му идеологически клишета, свързани с Запада. Че пропагандата си намира начини да те управлява, да ти каже, че животът ти ще бъде по-добър, ако си купиш това и това, или ако носиш тази марка. И има страшно много неща и в западния свят, които не са превърнали хората в свободни. Тоест, свободата отново е избор. Където и да си, свободата е избор. Може би предимството и голямото предимство на Запада и на демокрацията, за което и аз в момента, не може би това е, че тези избори са на лице, свободата е на лице и ти просто можеш да избереш свободно. Има някаква памет звуково-визуална, която в момента, в който дори винаги, когато идвам права, е това. Да, им чувство, че хората, които са живяли тук, чуват това. Прямо тази звуци. Не знам, пак ще се върна към това личното. Дума в крайна сметка е именно
Да, пак ще го кажа. За мен сега ми хрумна, че точно това място, в което се облягаш, за да някаква сила да намериш нова за себе си и да продължиш. И то е свързано с много нещето с тези сега, тези звънци, за които се замислих. Предметите, нали? Тук има толкова много предмети, които са принадлежали на толкова много хора и продължават да носят тази енергия. Така че това е особен дом, защото той е дом не само мой, той е дом и на сестра ми, на баща ми. И тук е една доста голяма родова история, продължава да живее през различни поколения хора. Така че някакси по-скоро Белоречка, за разлика от Бони и София, където това са мои лични, по-скоро много, много лични светове. Този свят е хем личен, хем е някакси границите са му по-пропускливи. Тук има много хора, които могат да влязат в него. Много е отворен този дом. А може би точно така са живяли хората преди, затова в момента е толкова привличащо това място. Ние, когато дойдохме за първи път 2003 година, от тук тръгна целият фестивал, ние спяхме всички тук в тази къща. Thank you.